Има начин винаги да имаш топла вода с нагревателя на Делимано. Той загрява водата директно още докато преминава през него. Не мога да откая жената от мивката. Майко, той страда от невронацепинска септикосевроза. Ама по това намира се. Къде чаше, къде чеди, нещо друго. Нагревателят за вода Делимано Абе, това прилича на някаква китайска машинка. на подгряваща система. Само няколко секунди и вече имаш топла вода до 60 градуса. Нагревателят Делимано е абсолютно безопасен за употреба, благодарение на вътрешното керамично покритие. Всичко може да се прави, кафе, чай, Така като се замисля и кебабчета можеш да си направиш. довършиш за яденето да си долееш. Много лесно се регулира температурата и чучурчето се върти навсякъде, както е удобно. Тая говори като някакъв изграндил крокодил. Монтаж и най-важното – изключително икономичен. За разлика от бойлерите, в които водата се застоява, нагревателят на Делимано е много по-хигиеничен, защото загрява водата, докато тя преминава през него. Нагревателът спестява и време. Да, спестява време, ама ти скъсява и живота, докато гледаш смотената реклама. Топла вода. Спестява се и енергия, спестява се и вода. Тя също е разход. Обади се и поръчай нагревателя за вода Делимано още сега, за да имаш винаги топла вода. Вземи го само за 99,90. Колкото е пенсията на баба ти. Звезди спестяват 10 лева. Потърси нагревателя за вода Делимано в магазини Топшоп и на Делимано Не мисля да си го купя, не става за поливане на китки. 84383. Открий топлата вода с Делимано. Забелязах, че Делимано рекламира още едно дигитално нагревателче. Оф, и това не е по мой вкус, много му е дълго чучурчето. Ще го вземам, дали ще го ползвам в момента, дали не, но ще ми бъде придобивка за някъде. Дали за банята, дали за в апартамента. Така че с Ми добре, айде ви чао, усрах им рекламата на тея идиоти.